Tell me, we get what we deserve. Ей, сумарите, сумарите, ловцина, чукоят си. Ето най-големия ловец. Бъдеще, Чикатило. И от... най-добрият. И най-добрият от Болчик, да. От Болчик най-добрият. Всичко хубаво, има и край. Закриваме сомския риболов. Чак април. Почваме. Съм го снимал да ми, погледят косите на някой. Види, филма ще му помага. Ай, сега че стана дълъг филм.